Само да взема какво? Не знае какви сте. Вам сгражда. 50 минути това го писа. 50 минути това го писа човек. 50 минути. Следващия път направо спести го. Спести го. No reaction. Симо, колко деца имаш? Колко деца имаш? На колко помощи си пуснал жената? Нали така да ме разсмияте, те усъпълни вика. Трябва да се успокоим. Това беше много добро. Шестстотин години. Чак ми изпраща селфи. С това поне ти отнема малко по-бързо, защото използваш цифри, иначе ако трябваше да използваш наистина. Изглеждаш на българка. На каква ти прилича? Нещо какво ми е. Как се гледат българите? Какво да свързвам майките ли? Я не ме псуе на майка, бе, педал. Имаш турска кръста, не е вярно. Не е вярно. Какви сте да ти имаш турска кръста? Не, нямам турска кръста. Винаги просто не сте виждали българи. Защото вие като седите само при мангали в циганската махала и всички се тъмни един от друг. О, кой ме репортна? Някой ме репортна. Явно трябва да престанем. Да ходим ли да пушим? Защо така бе хора? Какво ви направих? Но... Ще ходим ли да пушим? Може да се хвърляш от прозореца. Тапако, аз съм на първия етаж. Тапако, дори да се метна през прозореца. Вземи се... Защо първо не се замислим преди да говорим? Това е най-трудното нещо, сигурно за вас. Защото аз дори се хвърля от първия етаж. Няма да умра, бе, тапак. Нищо няма ми стане. Преди да ми кажеш нещо по-умно, например, хвърли се от някъде високо, нещо такова. Малко се замисли. Колко цигари пуши на ден, зависи. Замисли се малко, поне като вземе да пожелаваш смърт. Нещо поне малко по-така. Зависи колко цигари пуша на ден. Зависи колко правя, какво не правя. Зависи как се чувствам.
Хвърли се от някъде. Ето така е малко по-добре. Ето поне малко да те науча. Поне като има нещо, което искаш да кажеш, питай. Може ли за помощ да мога да те прокълна? Кажи нещо така, да ти помогнем поне. Защото мега тъпо, много тъп. Хвърли се от прозореца. Мега си тъп. Какво ако човека, например, живее на първия етаж тапако? Да се замислим. Преди да говорим, нека да мислим. Нека да се замислим. Каша? You doubled it? I will. There's not gonna. Why is it so windy? I don't know. I don't control the weather. Както съм нещо ми приятно не позирала. На всяка мерси. God. Вкусно по сте тъпи испанци. No, I don't. Те не, че са умни. Питат ми, говориш испански, аз казвам не и той продължава да ми пише. На 21. И продължава да пишете, например, на испански. То бива да си тъпа, ама... Добре, хора, ще оставам, че то не без това. Айде.